старото шкафче, новия смесител подарък. Така, лека импровизация, така че да има нулев остатък от плоскостите. Скрихме и плочките под ваната. Ваната е боядисана с епоксидна боя за лодки и подобни. Прозореците ще обърнат. Прагове вило на Вокс. И ето горе-долу колко дойде новия пот, по-нисък от стария. Тук се вижда по вратата. Докъде са стигали плочките. Има още малко за обръщане. Съвсем елементарни нещица. Още някоя лайсничка. И готово. Така, 2 седмици. Толкова с изграждане на пот.